В момента е абсолютният връх на цикъла. Точно преди срива, който всички знаем, че идва. Мисля, че е много близо, защото ако погледнете какво прави Илон Мъск в Америка с отдела за ефективност на правителството, той открива много измами за трилиони долари. Как се замесих в недвижимите имоти, като направих едно огромно грешно решение със своя първи имот. Когато бях в Малайзия, изкарвах над милион годишно. Изкарвах страшно много пари и инвестирах в акции и дялове, но всъщност нямах достатъчно знание за това и загубих много пари в същото време. Така че отидох в Америка, намерих агент, научих за недвижимите имоти, научих за циклите, плащах на ментори по 20 000, 50 000 и научих за циклите по правилния начин. Какво по дяволи става тук? Имаше стриптизьорки в Америка, които си купуваха по 10 къщи. Изкуственият интелект е новия криптобум. Един криптоден в крипто е като 18 години в недвижимите имоти. Нали така? Всеки банкер и хората с пари всъщност не играят по правилата. И той вече е привлякал над 2 трилиона инвестиции буквално за 6 седмици. Има недостиг на достъпни жилища по целия свят. Така че хората, които ги купуват през следващите 2 години, са тези, които ще спечелят. Той беше човекът, който каза, че е време да купуваш имоти, когато има кръв по улиците. И сега има кръв по улиците. Буквално. Къде ще бъде населението? Къде ще бъде работата? Така че когато дойда в България и направя събитието на живо, за което наистина се вълнувам, ще споделя всичката тази информация с вас на живо. Здравейте, приятели! Мина една година от последния ни подкаст с Марко Робинсън, който знаете е автора на книгата Гарантирана финансова независимост, която предлагаме от Българ Капитал и напомням, може да се вземете от линка долу в описанието на store.bulgarcapital.com. Една бърза реклама преди да започнем. Но днес, една година по-късно, даже малко повече, отново заснемаме подкаст с господин Марко Робинсън, като ще го разпитаме за това как управлява портфолиото си от недвижими имоти. Между другото, отговора му смятам, че доста сериозно ще ви изненада. Хвърляни директно в огъня в началото на този епизод с отговора си. Смятам, че ще бъде доста интересно. Също така ще си поговорим за кризата, която той очаква, защо очаква такава изобщо, както и ще ни напомни за неговите цикли на пазара на недвижимите имоти, които описва и в книгата си, които се появяват на всеки 18 години според неговия опит. И разбира се, в подкаста ще обявим и нашето общо събитие, което ще направим в град София на 16 май, за което между другото, все още не сте взели билети, може да направите това долу от линка в описанието на този подкаст. Ще бъде изключително интересно. Ще си говорим за инвестиции в недвижими имоти с суперзвездата Марко Робинсън в сферата на недвижимите имоти и още една суперзвезда в недвижимите имоти Христо Дамянов. И няма да забравя, разбира се, и неповторимия Христо Попов, който може и да не е толкова специализиран в недвижимите имоти, инвестициите в тях или поне доколкото знам аз от това, което съм виждал в онлайн пространството за него, но той е изключителен човек в сферата на бизнеса като цяло и също така работи с много големи компании, които инвестират в недвижими имоти, така че не можем да подценим даже ни най-малко неговото присъствие на това събитие. Така че искам да кажа, че ще бъде нещо ужасно добро. Така че не забравяйте да си поръчате своя билет и ще се радвам да се видим на 16 май заедно. Сега я пожелавам приятно гледане на този епизод. Много се радвам да те видя обратно на Българ Капитал подкаста, Марко. Доста време мина от последния ни епизод, но за мен е удоволствие да мога да кажа, че за втори път те виждаме на нашето предаване. Разкажи ми малко повече за това какво се случва при теб от последния път, в който записвахме, как продължава кариерата ти, особено пък в недвижимите имоти. Все пак знаеш, това е нашето нещо в този подкаст. Така че ми кажи всичко, което може да бъде стойностно за нашата публика. Да, това, което правя конкретно в недвижимите имоти, това, което правя е да продавам имотите си, защото сега е върхът на цикъла. Добре, окей, започна с доста гореща тема така, но супер, нека да видим. Да, в момента е абсолютният връх на цикъла. Точно преди срива, който всички знаем, че идва. И както знаете, както споделям в книгата си, недвижимите имоти имат 18 годишен цикъл. Абсолютно е предсказуемо кога ще се случи.
През 2008 година светът стана свидетел на кризата с субпрайм кредитите или с други думи високорискови такива, които доведоха до това обезпечението, за което се дава заема, да не покрива самия него. Обаче рискът не беше в големите банки, които го правиха, защото правителството ги спасяваше после. Но в резултат на това повечето хора загубиха всичко. Цените на имотите паднаха някои с 80%, други с 90%. Това беше преди 16 години, около 20 години може би, всъщност преди точно 17 години. И по това време това беше кризата, която доведе до спад на цените на имотите. Какво имаме в днешно време? Нямаме криза с високорискови кредити, имаме война в Украйна, имаме масова корупция, която се разкрива от администрацията. Имаме криза с разходите за живот по целия свят, в най-скъпото време да живееш, да купуваш енергия, храна, комунални услуги. Сега е върховият момент, когато всъщност хората започват да бъдат заменени не от роботи, а от изкуствен интелект. Така че имаме дигитализация на света и корупционна война, която още е в действие. Няма да бъда политически настроен, защото това не е моето нещо. Въпросът е какво ще постигнем с войната. Сега, когато Тръмп е на власт, мога да ви кажа със сигурност, че тази война ще спре много по-бързо, отколкото се очакваше преди. Но както знаете, със съпротивата на Зеленски, войната продължава със същите темпове, парите отиват в Украйна, но тези, които идваха от Америка, спряха. Добре, нещата се променят. И това, което се случва, е, че всички тези политици, всички тези хора с пари вече не купуват имоти, защото бяха разкрити. Така че тези пари спряха. А цените на имотите отново са непосилни. Така че имотите се търсят и се връщаме към момента на достъпните жилища. И все още има недостиг на достъпни жилища по целия свят. Така че хората, които ги купуват през следващите 2 години, са тези, които ще спечелят. Аз лично събирах активи и пари, за да купувам тези имоти. А по-достъпните имоти са имоти, които са или са били иззети от банката, или са занемарени и имат нужда от ремонт и обновяване. Книгата, която съм написал, която всъщност и вие продавате, ти продаваш, която хората четат, има 4 закона. И в тези 4 закона на инвестирането в имоти, прирастът на населението е едно от най-важните неща. Така че къде ще започнат да мигрират хората? Къде ще бъде населението? Къде ще бъде работата? Така че когато дойда в България и направя събитието на живо, за което наистина се вълнувам, ще споделя всичката тази информация с вас на живо. Няма да я споделя сега, защото все още я изследвам, тъй като информацията се променя и идва постоянно. Да, така е. Лудост е. И всичко се случва толкова бързо, че до май месец всичко ще се промени. Ще ви покажа отчасти абсолютно потресаваща информация, която ще ви помогне да вземете обмислени решения за това какво да правите с парите си. Другата страна на това е, че сега е най-лесното време да вземеш пари от банките. Те отпускат заеми, особено на бизнеси, защото все повече хора започват бизнеси, тъй като вече не могат да работят. Заплащането е недостатъчно. Все повече хора усъвършенстват уменията си и учат как да започнат бизнес, като например онлайн търговията. Та започва да има все повече коучове и консултанти, повече електронна търговия, огромен растеж на услугите, свързани с изкуствения интелект, което ни пренася във времена подобни на ерата на .com през 2000-та година. Това е посоката, в която вървим в момента. Така че, що се отнася до цикъла, сме в перфектното време. А как знаеш, че си перфектно позициониран сега? Ако имаш правилното знание да купиш правилния имот, правилното място, на правилната цена. Намираш ли смисъл в това? Да, има логика и е доста интересно. Доколкото разбирам, отваряш напълно кешова позиция. Точно така. Тоест целта ти е да купиш след това всичко на подпазарна стойност, така ли? Да, събирам парите и активите, които ми останаха и всъщност още не купувам нищо, защото цените не са паднали. Но мога да ви кажа малко предсказание. Уорън Бъфет в момента продава много от акциите си. Да, прочитах за това. Това си е доста сериозен червен флаг, нали? Той беше човекът, който каза, че е време да купуваш имоти, когато има кръв по улиците. И сега има кръв по улиците. Буквално. Да.
Да, така е. Често казвам, не исках да започвам подкаста с тази тема, но тия подхвана и е много интересна. Просто хвърли горещия картоф в играта и сега трябва да обсъдим малко повече. Така че най-важното, което ме интересува от това, което казваш, е кога според теб ще е точката на пречупване. Тоест в кой момент и по какъв начин ще разберем, че пазарът се е сринал. Мисля, че е много близо, защото ако погледнете какво прави Илон Мъск в Америка с отдела за ефективност на правителството, той открива много измами за трилиони долари. И във Вашингтон досега не е имало толкова много хора, които да наемат адвокати, за да защитават както правят в момента. Тези трилиони долари сега се връщат, защото хората си казват: какво по дяволите? Плащахме нашите данъци за това. Знаеш ли, всъщност цялото това прахосничество идва от там, където са изпрани пари чрез неправителствени организации, както и Агенцията за международно развитие на САЩ. 8 милиона са похарчени в подкрепа на трансджендери. 8 милиона. Какво по дяволите, нали? Така че всичко това се разкрива, трилиони долари, и това спря огромен брой от хората да купуват огромно количество активи. Сега тези хора трябва да ликвидират активите си. И не само политиците. Има много хора замесени в това от тези на върха. Така че ще видите много хора, които ще се опитват да продадат активите си по целия свят. Знаете, скритите активи, истинските активи, всичко това. Това се случва в момента. И заради тази правителствена ефективност, срещу която, разбира се, демократите се борят, защото винаги е най-шумно и най-измамно, много скоро през следващите 6 до 12 месеца ще видим огромен икономически срив. Да, това има логика и за мен със сигурност, но от друга страна винаги има и контраргумент за всеки аргумент. Така че бих искал да получа твоето мнение за това, което аз си мисля в момента. Предполагам, знаеш Грант Кардон. Той е доста сериозен инвеститор в недвижими имоти. Американски инвеститор в недвижими имоти, доста известен в социалните мрежи. Той има милиарди долари инвестирани в подобни активи. И ако не се лъжа, през 2020-2021 може да объркам датата, но някъде тогава той спомена, че прави подобно нещо на това, което в момента ти правиш. Каза, че икономиката ще се разпадне и всичко ще се срине в следващите няколко месеца и затова отваря изцяло кешова позиция. Продаде всичките си активи, доста от активите си, за центове върху долара и гледайки върху това сега, ми се струва, че той направи грешка. Това е от днешна гледна точка. Тогава, често казано, аз виждах нещата долу-горе така, както той ги описа. Мислех, че всичко ще се срине, защото имаше доста червени флагове и те от тогава не спират да излизат, ми се струва наляво-надясно. Но това ме кара да се чудя. Ако това е така, и аз виждам червени флагове, но в същото време през 2021, 2022 и 2023 нищо не се случва, т.е. няма срив сериозен на пазара. Тогава как да съм сигурен, че всичко това, което съм чел за червените флагове на пазара е истина и че мога да предвидя кога икономиката ще се срути и съответно как да знам кога да отворя кешова позиция? Както винаги съм казвал, винаги съм го казвал, дори го написах в книгата си, недвижимите имоти имат 18 годишен цикъл. И аз се придържам към това. И това е доказано, че на всеки 18 години има цикъл. Грант Кардон е напълно различен инвеститор от мен, с много повече активи и пари, отколкото аз бих могъл да разполагам в момента. И той купува това, което Грант Кардон прави. Той купува и изгражда възможности, за които неговите пари могат да купят, които никои други пари не могат да купят. Той може да купува огромни блокове, апартаменти и курорти и да получава огромни отстъпки. Така че до една степен той беше прав, защото големите неща паднаха тогава, но това не засегна нормалния търговски пазар. Визираш по-висококласните А-класни имоти. Да. Не само имоти от клас А, но и клас А населени места. Дори като голф курорти и такива неща. Това са строежите на нови сгради, вземане на ново строителство, планиране и инвестиране. Това е, което той прави повече в момента. Да, разбирам. Тоест ти казваш, че по него си начин той е бил прав за себе си и за неговата компания. Той е бил прав за себе си и своите инвеститори и той е страхотен инвеститор. Има невероятни постижения, така че, знаете, той е постигнал наистина много. Но що се отнася до някой като мен и теб и хората, които се абонират за теб, всичко това е субективно. Защото очевидно е въпрос на мащаб.
Но в крайна сметка трябва да бъдем реалисти, че ще купуваме имоти, които са достъпни за хората, защото хората искат достъпни имоти. Това означава, че имотите винаги ще бъдат най-търсеното нещо, защото всички имат нужда от място за живеене. Знаете, това е основната истина. Б-клас имоти са това, което ние търсим най-вече. И предполагам, че и ти също. Добре. Марко, говорейки за всичко това, създал си една сериозна кариера в недвижимите имоти и очевидно знаеш много неща. Книгата ти е Щьор, казал съм го неведнъж и затова я продаваме и я препоръчваме на всички наши абонати, хора, които ни гледат, следват или каквото и да било. И те обичат. И знам, че започнахме с една доста сериозна и гореща тема, но бих искал малко да се върнем назад и да забавим и да ни кажеш как започна своята кариера в недвижимите имоти и коя беше точката, в която ти реши, хей, недвижимите имоти, това е пътя към финансова свобода. Как се замесих в недвижимите имоти, като направих едно огромно грешно решение със своя първи имот? Мисля, че беше през 1997 година, бях в първата си къща, която ми струваше 55 000 паунда. Тогава беше двустайна, прекрасна малка къща в Англия с жена ми по това време. И тогава получих предложение за работа. Предложението беше да работя в Малайзия. И беше толкова добра възможност, че буквално трябваше да продам всичко и да се преместя там. Продадох къщата за 56 000 паунда. А следващата година тя скочи до 200 000 паунда. 200 000 паунда. И тогава си казах, о боже, какво по дяволите? Приемането на тази страхотна работа ми докара загуба от 150 000 паунда. Така че какво имам предвид? Когато това ми се случи, реших, че трябва да науча повече за недвижимите имоти. Нямаше как да допусна това да се случи отново. Така стана, че малко се отдръпнах, защото когато бях в Малайзия, изкарвах над милион годишно. Изкарвах страшно много пари. Инвестирах в акции и дялове, но всъщност нямах достатъчно знание за това и загубих много пари в същото време. Така че когато това се случи и разполагах наистина, не можах да инвестирам правилно отново. Много години по-късно, през 2007-2008 година, защото в този период бях спрял да работя за тази компания и току-що бях написал книга, която стана бестселър номер 1 и бях започнал нов бизнес, който ми носеше много пари. И това, което направих, беше, че започнах да осъзнавам, че имам някои приятели в Америка, които купуваха имоти за около 10 000 долара, 20 000 долара и ги препродаваха за 15 до 60 000. И си мисля, трябва и аз да направя това. Така че отидох в Америка, намерих агент, научих за недвижимите имоти, научих за циклите, плащах на ментори по 20 000, 50 000 и научих за циклите по правилния начин. И това, че тогава беше абсолютно златна възможност за купуване. Отидох в Щатите и купих тези имоти и ги препродадох. И също, хората започнаха да ме питат, Марко, как правиш това? Искам и аз да го правя. Така че си помислих, защо да не създам бизнес за образование в недвижимите имоти и да имам опашки от хора, които искат да видят как го направих и това всъщност ми донесе повече пари от самите имоти. В този ред на мисли продължих да купувам още имоти. След това започнах да водя хора на обиколки в Америка, да им показвам имотите, които аз градих, за да имам работа главно с брокери на място и да могат те да купуват, а аз да получавам около 10 000 комисиона за един имот. И това беше страхотна идея и го правих около 3-4 години. И така всъщност започнах с недвижимите имоти и наистина успях това начинание. Пазарните цикли са това, с което аз съм те запомнил лично и като казваш, че сега отваряш кешова позиция, а не през 2020 или 2021, когато имаш толкова много червени флагове според мен, както направи Грант Картон, предполагам, че ти доказваш, че това, което говориш е истина. И се надявам следващата криза да не е толкова сериозна, но фактите показват, че ако ще има такава, тя няма да е много лека. Очевидно ти си взел някакви мерки за себе си да се подготвиш, но каквото и да е, какво те накара да специализираш толкова сериозно в пазарните цикли и как успя да стигнеш до всички тези заключения, които обясняваш в своята книга, специално за циклите? Това, което направих е, че бях толкова очарован от това как работи всичко, че наистина се потопих дълбоко, за да науча повече. И специално се съсредоточих върху това, защо имотите се сринаха през 2008 година. Коя беше отправната точка? Защо се случи това? Бях толкова очарован от това, че колкото по-дълбоко навлизах в тази дупка, толкова повече си мислех какво по дяволите става тук. Имаше стриптизьорки в Америка, които си купуваха по 10 къщи.
Това не е възможно. Когато хората получават ипотечни кредити от 150%, това е невъзможно. Тогава разбрах причината за това. И това, което направих, е да организирам еднодневно събитие за недвижимите имоти. И то беше най-успешното събитие, което съм правил. Защото бях единственият, който всъщност поделяше с хората как банките ви лъжат и как всъщност правителствата ги пазят. Започнах да се противопоставям на банките и спечелих много хора на моя страна. Образовах хората и им давах прозорец към истината. Някои от тях не искаха да се откажат от това, защото за тях беше като да вземат червеното хапче. Точно това е, което иска да кажа. Защото, нали знаеш, аз съм малко по-млад и не съм преживявал много кризи. Единствената, която мога да се сетя за нея е през 2008, кризата с COD, заемите, въпреки че не съм бил много засегнат от нея, защото съм бил по-малък. Може би единствената, която истински съм преживявал през 2019 с COVID, но често казано, това вече е най-якото нещо за мен, защото с моите онлайн магазини тогава се справих доста добре. Но каквото и да е, смятам, че може би ще бъдеш прав, но наистина искам да се убедя за себе си и да видя какво ще се случи през идните няколко месеца или година и да видим дали ще се окажеш прав с позицията, която си взел в момента, с кеша, който си изтеглил и да видим какво ще се получи. Но каквото и да е, имаме много инвеститори зад нас, които ни подкрепят и са включени във всички проекти, които правим, но проектите, които ние правим, са имоти, които генерират сериозни потоци, което означава, че ние имаме дългосрочни наематели, нямаме намерение да отваряме в момента кешова позиция и ще видим кой от двата варианта ще се окаже по-доходоносен накрая. Знам, че мразите да ви спират подкаста, за да ви разказват за реклами, но не мога да пропусна възможността да ви разкажа за инвестицията с Булгар Капитал. Ако искате да инвестирате напълно пасивно в сигурен актив като недвижимите имоти, с доверен партньор с над 10 години опит, като Булгар Капитал, който между другото опит споделяме постоянно в тези подкасти с вас напълно безплатно, може да видите малко повече в линка долу в описанието bulgarcapital.com/invest. Марко, предния подкаст говорихме доста за недвижимите имоти, така че сега малко ще разнообразя, ще те питам за акциите. По-рано спомена, че си правил $1 милион на година с твоята работа и си инвестирал в акции, но какво е било преживяването с това? Продължи ли да го правиш? Отново, моят опит с акциите е, че трябва да инвестираш само в това, което познаваш. Това означава, че бих инвестирал само в бизнеси или неща, в които наистина се чувствам комфортно да инвестирам, които познавам. Познавам компаниите, познавам главния изпълнителен директор, познавам технологията, знам, че е защитено. Знам, че има огромен потенциал за растеж в него. В момента компаниите, които инвестират в други компании, са компании с общото мнение, че определено трябва да се инвестира в изкуствен интелект. Но трябва да знаеш какво представлява. Изкуственият интелект е новия криптобум. Има толкова много стартъпи, но не всички ще оцелеят. Така че трябва да намериш хората за тези компании и да видиш какви са техните постижения, но също така да разбереш в какви стартъпи инвестират от рисковия капитал, венчър капиталистите. Стартъпите са много по-рисков тип инвестиции, така че там, където можеш да вложиш парите си, като Nvidia, например, и компании като тях, които имат, знаете, компании, които имат устойчивост, защото техните продукти са потребителски настроени, като например чипове и видеокарти, а това винаги ще се търси. Така че мислете за технологии, но наистина се съсредоточете за изследванията за тези технологии. Например, погледнете Uber, погледнете Airbnb, фокусирайте се върху компании като тези. Това са нещата, които трябва да гледате, защото технологиите са пътят, по който трябва да вървим, а не недвижимите имоти, които лично за мен са определено основния избор, защото представляват по-малък риск. Както казах, технологиите са основата и разбира се имаме биткоинът. Тук обаче имаме друго. Криптовалутите винаги ще бъдат променливи. А ти самия имаш ли някакво крипто? Да, но се отървах от него. Наскоро или преди дълго време? Около 3 или 4 години назад се отървах от него. Честно казвам, не имах много, защото беше твърде рисково за мен. И това означаваше, че той е като дневна търговия всеки ден 24 часа, постоянно управление, знаеш. Тъй, че познавах хора, които се занимаваха с крипто и буквално бяха там по 10 часа на ден. Да, т.е. ангажираността е основната причина да не си в крипто. Да. Исках да мога да релаксирам, а не да бъда, господи, сега какво следва. Разбирам, те искал си инвестиция, а не работа.
Имам предвид един криптоден в крипто е като 18 години в недвижимите имоти. Нали така? Да. Да, предполагам, че го казваш заради волатилността и постоянното променяне на цените. Със сигурност е доста подобно. Още нещо, което учиш хората, Марко, в недвижимите имоти специфично, е как да намират подценени пазари преди да избухнат. Какви са някои от ключовите сигнали, които инвесторите може да търсят, за да намерят такъв пазар? Най-важният признак е приръстът на населението. Защото населението ще диктува търсенето на имоти. Сега, ще ти дам много добър пример. Когато Обама беше на власт и всъщност автомобилната индустрия напусна Детройт, тя беше изтеглена в Китай. Ако помните. Това, което той откри, е, че хората трябваше да напуснат Детройт, защото вече нямаше работни места и имотите паднаха до дъното. И какво се случи? Е, че тези мигранти завършиха в Индианаполис и Охайо. Така че аз започнах да купувам имоти в Индианаполис и Охайо, защото там бе място, където хората се местиха. Важно е да изучиш приръстът и тенденцията на населението. Това се определя от това кой наема, в кой град наемат и какви точно работни места са свободни. Има ли нови стартъпи, които се насочват към даден град? И защо тези стартъпи биха отишли в този град? Отпуска ли правителството субсидии за компаниите и за служителите им? Дават ли данъчни облекчения на компаниите? Това са изследователски точки, в които трябва наистина да се задълбочим, преди да вложим пари някъде. Добре, нека да си представим, че отида в Испания, например, Валенсия, и искам да инвестирам там. Или който и град да е, няма значение, може да е всеки пазар. Как точно трябва да определя приръста на населението? Искам да кажа какви инструменти би било най-уместно да използвам, за да постигна това. Например, да говоря с местните хора или трябва да погледна в уебсайта на общината, в която се намирам ли. Какво трябва да направя? Да, очевидно няма само един източник на данни. Трябва да разгледаш цялостен набор от данни. И дори до такива детайли, като знаеш, самите апартаменти в града. Ако е гореща страна, има ли чаршафи висящи през прозорците, пране висящо през прозорците? Ако е наистина гореща страна и няма пране през прозорците, това е лош знак, защото означава, че не е обитавано. Разбираш какво имам предвид? Затова трябва наистина да направиш много проучване по този въпрос. А много от проучванията всъщност не са на разположение, защото не се актуализират достатъчно често, ден за ден. Но има достатъчно инструменти за проучвания, които можеш да използваш, за да правиш информирани прогнози. Добре, би ли казал, че да говориш с местните е добър инструмент, който може да се използва? Говоренето с местни хора е добре, но зависи, знаеш, колко дълго този местен човек е бил там. Знаеш ли дали има работа? Откъде са дошли? Така че не е само едно нещо. Има много променливи. Много. Да, напълно те разбирам, това не е прост въпрос, на който можеш да дадеш просто един отговор, но примерно лично за мен това е много стойностно и затова опитвам да постигна до някакъв отговор, защото за много хора, включително не само за мен, казваме, нали, просто започнете да търсите кой наема на пазара, кой е работодателя, в каква индустрия са и така нататък, за да може да има някаква диверсификация, да не е само една индустрия, какъв е приръстът на населението, но аз просто искам да стигнем до твоите инструменти, като например за мен някои от инструменти, които може да се използват са да се потърси кои са работодателите на пазара, да се говори с местни хора, да се отиде на местни събития, за да видим колко хора присъстват, да видим колко хора са по супермаркетите, да видим каква е разнообразността на етноса и така нататък. И смятам, че това е доста важно, затова така натискам в него, но не знаеш, има много инструменти, които могат да се използват, така че ако имаш един, който ти може да използваш, кой кой би би бил бил любимите ми неща, информацията, която всъщност може да видите. Ще ви дам пример сега. Тръмп наистина инвестира в идеята да накара хората да дойдат в Америка, за да се занимават с производство. Така че той иска Америка да бъде производствения център на света, а не Китай. И той вече е привлякал над 2 трилиона инвестиции буквално за 6 седмици. И ще видите, например, че наскоро компания за полупроводници от Тайван инвестира 100 милиарда. Та за мен това е къде се движат парите като цяло на макро ниво. Парите отиват в Америка, защото Тръмп е предприемач, той е насърчил с истински пари хора да отидат там. Следователно това място
Това е мястото, което сега трябва да сложите на радара си. И къде се изграждат тези фабрики? Знаеш ли къде отиват? Каква е устойчивостта? А ако имаш огромна полупроводникова компания от Тайван, която инвестира 100 милиарда в Америка, това означава хиляди работни места. И дали този град има достатъчно достъпни жилища за толкова много служители? Разбираш ли какво имам предвид? Ще ти дам още един пример. Австралийският миньорски бум. Той се качи до върха през 2015 и 2016. Китай. Те изпращаха. И те копаеха в Австралия за определена желязна руда. Мисля, че беше желязна руда. И причината, поради която копаеха за желязна руда е, защото индустриалният растеж на Китай се движеше с ускорени темпове. Много ускорени темпове. Те имаха нужда от желязна руда, но нямаха желязна руда в Китай. Но въпреки това имаха много. Така че те са изпращали, в същото време имаха всички тези нови минни градове в Северна Австралия, в които нямаше никой. И плащаха на хората невероятно заплати. И стана така, че китайците плащаха огромни суми пари, но нямаше жилища. Така че хората, които строяха къщи тогава, имаха невероятна възможност. Уникална възможност. Това имах. Добре, ако не се лъжа, ти беше обяснил точно този пример в твоята книга, нали? Да, и е като да се върнеш назад в откритията на нефт или злато. Винаги има нужда от жилища. Винаги трябва да има население около него. Така че тези, които са първи, ще направят най-много пари. Да, хората трябва да спят някъде, за да могат да работят през деня, нали? Да. Добре, супер, Марко, благодаря. Ако мога да ти задам един по-пряк въпрос, ако можеш да се обърнеш в момента към нашата публика и да им кажеш, да им дадеш съвет за твоята кичова позиция на този динамичен пазар, би ли им препоръчал да направят нещо подобно на това, което ти правиш, да продадат активите си като криптоакции, злато, недвижими имоти, или би им препоръчал да ги задържат и ако да, точно кои? Не бих казал, че това е решение, което трябва да се прилага универсално. Ще кажа, че ако имате съществуваща собственост, която все още носи печалба и се намира в страхотен град, в който населението продължава да расте и има инвестиращи там бизнеси, не бих препоръчвал да я продавате. Ще я задържа. Но ако населението започне да намалява, ако цените падат и ако няма много капитал, който да се натрупва и имотния пазар вече е на върха на цикъла си, тогава бих казал, че ако цикъла е приключил, трябва да освоите собствен капитал. Или вземате ипотека чрез преоценка, или го продавате. Добре, има логика. Ами ако го даваш под наем този недвижим имот и спрямо първоначалната инвестиция, възвръщаемостта е добра, би ли го запазил в един такъв пазар? Да, ако този недвижим имот има бъдеще в този град. Добре, т.е. ти във всеки случай гледаш потенциала на пазара, нищо друго. Трябва да се случат като пазарния потенциал, така и личните ви цели. Каква е вашата финансова цел? Ако целта ви е просто да притежавате имот, който да носи доход, може би не искате да занимавате всичко останало. Искате просто доходът да продължава да идва. В този случай трябва да се уверите, че инвестирате в правилния имот, който ще поддържа тази устойчивост. Така, няма нужда да сте агресивни в подхода си, но има и хора, които са агресивни. Те искат да освободят капитала си и да се насочат в други пазари. Да, разбира се, има доста логика, защото ако вземеш стойността от имота, когато пазара е на върха си, след това съхраниш тази стойност под формата на кеш, докато имотите паднат значително, после купуваш на страшна отстъпка. Така че има напълно логика. Обаче, ако хората нямат капитал в тази нова ера, както говорим в момента, нямат имоти до сега, а просто искат да инвестират, когато имотите паднат. Ако паднат, какво би казал да направят? Трябва да събереш много приятели, много партньори и да споделиш инвестицията. Това е. Простичко е. Трябва да го финансираш чрез групово финансиране. Краудфандинг, би ли ми разказал малко повече за това? Как би могъл да го постигнеш? Ами ти каза, че основно събираш група хора, които са на една вълна с теб за покупка на имоти и искат да инвестират. Семейство, приятели. Започни с тях. Създаваш ООД, правиш ги акционери и после започваш да търсиш имоти на много намалени цени. Проверяваш дали продавачът предлага финансиране от негова страна, където няма да е нужда да вземаш заем от банка, а те ще ти го отпуснат, за да го купиш. Можеш да плащаш на вноски, нещо такова. И да видиш дали можеш да вземеш пари на заем, дори малки заеми, за да сложиш пари за депозит и всъщност да го ремонтираш. Добре, съветът за тези хора е да използват парите на другите хора. Да. Нали така?
Добре, а какво правиш, когато парите на другите хора, когато тези хора са твоето семейство, свършат? Тоест, когато се развиеш над определена граница, вече трябва да започнеш да работиш с външни хора. Какви са твоите съвети, които можеш да дадеш за създаване на доверие в хората, когато искаш да работиш с много големи групи от инвеститори? Трябва да се партнираш с вече съществуващ инвеститор в недвижимите имоти с доказан опит. Като ти вършиш цялата работа вместо него. Така че той няма да трябва да търси имоти, а ти ще ги намериш и ще получиш част от печалбата. И след това можеш да привлечеш и други инвеститори чрез това, което правите заедно, защото имате модел. Трябва да работиш здраво. Трябва да намериш човек, който има вече доверието на хората, да използваш името им, да работиш като животно и след това ще получиш доверието на всички, които се партнират с него. Нали така? Да. Добре, това е чудесен съвет. Благодаря ти много, Марко. Още нещо във връзка с тази секция от моите въпроси е, че съм те чувал да казваш в едно от видеята, което гледах твое, че банките пазят някои много интересни тайни за финансиране от нас. Различни стратегии, тайни и така нататък, които хората не знаят за тях. Можеш ли да ми кажеш поне една от тези тайни за финансиране, които банките не споделят с нас, които могат да се използват от някои от нашите зрители? Добре, работата е такава. Всеки банкер и хората с пари всъщност не играят по правилата. Съгласен ли си с мен? Какво имаш предвид? Имах предвид, че те се възползват от вратички в закон, като позиционират портфолиото си с активи или техния капиталов дял като нещо, срещу което банката ще отпусне заем. Ето един добър пример. Да кажем, че всяка банка, ако искаш да получи ипотека, трябва да види поне 3 месеца заплати, фишове, които отговарят на тази сума, която е внесена в банковата ти сметка и за която си платил данъци. Предположим, че нямаш достатъчно пари за деклариране, за да купиш имота, който искаш. По този начин няма да получиш заема. Разбираш ли какво имам предвид? Да предположим, че имаш компания и аз ти плащам пари, за да ми изплащаш заплата и да създадеш фиш за нея. Така работя за теб 3 месеца на хартия, след като имам тези вече документално заверени документи, предоставям ги на банката и получавам заема. Това съм го правил много пъти. Добре, сега разбрах за какво имаш предвид. Добре, т.е. с няколко хиляди инвестирани паунда можеш да получиш стотици хиляди паундове през финансиране. Да, защото продължаваш да връщаш парите, за да изглежда, че си получил тези пари. Показваш, че си получил заплата, имаш фиш за заплата и плащаш данъци върху тях на хартия. Това е като попълване на формуляра неправилно. Опа, направих грешка тук. Хакът на заявлението. Разбираш ли какво имам предвид? Да. И също така имайте предвид, че когато казвам това, че плащате данъци, парите, които плащате за данъци, за тях не получавате разписка с подробности къде са отишли всъщност. Тези пари отиват за плащане на милиарди за оръжие в Украйна или за компенсацията на стотици политици по време на COVID. Всичко е дошло. Дори не знаете къде отива. Така че защо да се чувствате зле за това? Да, напълно. За жалост изглежда, че е така. И дори не знаеш дали отива там. Може да отива и на още по-тъмни места, за които дори не ми се мисли в момента. Нали? Да. Ти го разбираш, аз го разбирам. Затова не допускайте да се чувствате вина. Да. Не. Никога даже не ми е много и пресъкъва, че с всички тези политици аз ще се чувствам гадно с всички тези мръсоти. И не вярвам да притеснява някои от хората, които гледат в момента. Добре, във връзка с сделките с недвижими имоти, които правиш ти, можеш ли да ни дадеш пример с една международна сделка, която си правил, която да покаже стратегиите, които обясняваш в книгата си, наведнъж? Да, направих своето проучване и разбрах кои са най-добрите градови за покупка. Направих много телефонни обаждания, за да намеря брокер, който може да ми осигури правилните имоти. Направих още едно телефонно обаждане, за да проверя дали брокерът може да ми осигури финансирането като чужденец. Колко пари трябва да вложа, какъв е моят инвестиционен договор, колко пари трябва да заема, каква е лихвата по заема, мога ли да намеря наемател, мога ли да го продам, мога ли да го препродам.
Какъв е потенциалът? Какъв е растежът? Всички тези критерии ще споделя с вас на събитието. Окей, добре, т.е. за всички, които слушат този подкаст, трябва да дойдете на това събитие. Ще говорим доста повече за недвижими имоти, отколкото говорим тук. Така че задължително се запишете за него на края на този подкаст. Между другото, искаме да се фокусираме върху една от точките, които току-що ти спомена. Финансиране за чужденци. Нека да кажем, че наскоро посетихме Дубай, търсейки сделки за инвестиция, но не във всички тези блестящи високи сгради. По-скоро гледахме нещо малко по-скромно, но пък много по-добро от гледна точка на генериране на сериозни приходи. Говоря за labor accommodation или настаняване за работници. Но когато стана дума за финансирането на тези обекти, отидох при няколко ипотечни брокери, за да поговорим за финансиране. Но те виждаха нещата така, че по-скоро не биха се случили, защото трябва да имаме компания регистрирана в Дубай за поне 1-2 години с сериозен приход. Ако щяхме да използваме българската компания, трябваше да имаме наистина изключително добри приходи за поне 5 години назад. Което е доста изискващо. Ти какво мислиш за финансирането в чужбина? В такъв случай ще се върна към първия заобиколен път. Накарай приятел да създаде компания в Дубай, създаваш компания в Дубай, изплащате си заплата един на друг за 3 до 6 месеца, декларираш я, получаваш виза за работа в Дубай, защото сега можеш да получиш такава сравнително лесно и след това кандидатстваш да заем като физическо лице. Като физическо лице? Получаваш виза за Дубай, което не е толкова трудно вече, защото те наистина искат хора да отидат там и да създадат бизнеси, а и е без данъци. Лично аз не бих инвестирал в Дубай, ако разбираш, това не е част от моята инвестиционно фолио. И едно от нещата, които трябва да кажа е, че страните, в които инвестирам, техният закон за имотите трябва да бъде непробиваем. Непробиваем. Добре, а какво не ти харесва за Дубай в момента? Дубай е по-рискова страна за инвестиции, защото не е част от западния свят и там не важи английското законодателство за имоти, което е най-доброто в света. Същото е в Америка, Австралия, Нова Зеландия, Канада. Добре, и някои други страни, но това е основният проблем. Дали инвестирате защитен? В Дубай, а още повече в Китай, има разработчици, които са малко некоректни и парите ти не са напълно защитени. Трябва да бъдеш много внимателен. Да, разбирам какво искаш да кажеш. Да, правилно. Да, защото много разработчици фалираха в Дубай и много разработчици фалираха в Китай. След което губиш парите си, така че трябва да бъдеш много внимателен с това. Супер, благодаря Марко, благодаря за съвета. Още нещо, което ме мина през акъла, беше във връзка с твоите недвижими имоти, преди да ги продадеш всичките, дали работеше повече с физически лица или пък повече с юридически, защото ние в момента малко преправяме стратегията си и се фокусираме повече върху корпоративните клиенти и техните работници, като по този начин сериозно увеличаваме възвръщаемостта си. Разбира се. Така че трябва да премахнеш управлението на времето от недвижимите имоти. И ако отдаваш под наем на наематели по-отделно, това отнема време. Трябва и да наемаш персонал и да се занимаваш с тях. Това не го искаш. Искаш да имаш екип в компанията си, чрез който това се управлява. Или дистрибутираш управлението на намирането на наематели, като те могат да отидат в компании за теб и да управляват и намират имоти за наем по по-обобщен начин. Или го правиш сам. И мисля, че това зависи от мащаба. Ако купуваш един имот, това не е наистина възможно да се направи. Механиката е същата. Но ако купуваш 5, 10, 15, 20, тогава наистина се струва. Какво направи с твоя отбор? Той искам да кажа, разбира се, ти преди да продадеш тези имоти си имал екип, който да ги менажира. Какво направи с тях след като продаде? Винаги се уверявах, особено ако ще купувам имот в Америка, компанията, с която работя, че има страхотна и успешна история в управлението на имоти. Не искам да чувам обаждане от наемател, който да ми казва: Марко, тръбите са се спукали, можеш ли да дойдеш да ги оправиш? Моля. Да, добре. Сега се качвам на самолета и идвам да ги оправя. Да, не искам това да става. Не искаш и ти това да се случва на всяка цена. Добре, а това в момента преследва ли те и притеснява ли те или в някога, след като си продава имотите? Да, случва ми се преди точно, защото не правих това. Да.
Да, относно екипа за управление на имотите, тъй като те са останали без никакви доходи, това под някаква форма притеснявало ли те звънили ли са ти за нещо? Не, защото наемателите бяха още там. Лесно се намираха наематели. Тоест ти продаде имота и след това този някой има нужда от някой да му управлява недвижимия имот и съответно те са се оправили така или иначе, нали така? Добре, защото това е нещо, което в момента ние трябва да адресираме. Не бих го нарекал проблем, но със сигурност е минус на това да имаш вътрешен екип, защото когато това е така и се отървеш от някои недвижими имоти, това може да означава, че оставяш този човек без никакъв доход, което не е много приятно, нали? И тук може би имало голям плюс да работим с външни менеджмент компании на недвижими имоти от тази гледна точка, както се направил ти. Добре, супер. Благодаря. Просто пресмятам нещата в главата си и си мисля за нашата компания, нали? Сравнявам. Както ти обещах по-рано, не искам да отнемам много от твоето ценно време с този подкаст, защото предния път достатъчно време си поговорихме и знам, че имаш много работа, с която да се занимаваш, така че бих искал да премина към последната секция на този подкаст, която е и идващия мастер-клас, на който слушателите ще могат да се запишат. Ще бъдеш главният говорител на това събитие на 16 май, което между другото разбирам, че е и специален ден за теб, нали така? Малко така те използваме. Точно тогава е рождения ми ден. Как смеете да ме карате да работя на рождения ми ден? Съжалявам за това. Не знаех. И също така не съм толкова ангажиран в момента с цялото планиране, но ще се уверим, че ще имаш един страхотен рожден ден. Това мога да ти обещая. Да, но връщайки се на частта за събитието, разбирам, че твоята част ще бъде наречена глобалния мастер-клас за изграждане на богатство в недвижими имоти, което си е, нали, страшно име. И искам да те питам, за кого е този мастер-клас, на кого препоръчваш да дойде и да чуе това, което имаш да кажеш и с какво може да очаква да си тръгне оттам. Това събитие е за начинаещи инвеститори в имоти. Това е за напредналите инвеститори в имоти. Това е за инвеститори, които искат да научат как да инвестират в международни страни, които ни разбират. Защото ако не научите как да инвестирате в други държави, ще пропуснете много други възможности. Всъщност повечето възможности. Защото, както знаете, инвестирането само в една страна означава, че ще пропуснете. Страните имат различни цикли, те имат различни променливи. Ако инвестирате само в България, добре, България е окей. За инвестиции, ако искате да бъдете в безопасност, да търсите дългосрочна възвръщаемост, но ако искате да правите ремонт на нови имоти, които не са толкова много, България е сравнително малка страна с уважение. Трябва да отидете там, където има много повече пари, като Америка, Великобритания, на по-малка скала, но определено Америка, защото там са възможностите. Там капиталът е много ликвиден. И е по-лесно да го продадеш, да го препродадеш, да направиш нещо с него. И сега имате Тръмп, който подобрява процеса на покупка и продажба на имоти, защото в Америка това обикновено е доста бавно. Така че трябва да разгледате първоначалното развитие държави, като Германия, например, защото те са най-доброто място за инвестиции в лоши икономически цикли. Най-добрите. Добре, но Германия, мисля, че законът им има клауза, която забранява да увеличаваш наема на наемателите с повече от 3% годишно, което си е нелепо. И затова не съм си мислил, че там е изгодно да се инвестира. Да, но това е само за определен тип инвеститор. Има и други видове инвестиции, които биха подхождали на различни хора. Трябва да разбереш какъв тип инвеститор си ти самият, колко риск искаш да поемеш, къде искаш да започнеш, искаш ли имоти, които генерират доход, или искаш да бъдеш по-агресивен и да се насочваш към капиталова оценка, като започнеш да ги препродаваш. Предпочиташ ли да реновираш имоти? Това зависи какъв тип инвеститор си. Това е най-важната част. Да, разбирам какво имаш предвид. Ако става дума за флипване на недвижими имоти, пазара може да е много добър, но ако става дума за отдаване под найем на дългосрочна база, може и да не е толкова чудесен. А ние се фокусираме върху дългосрочните найеми, затова и по подразбиране разбрах, че не е окей. Добре, благодаря ти. Един от основните плюсове, които хората ще имат на това събитие, е, че ще могат да задават въпроси директно на теб, както правя аз в момента. Какви са едни от най-интересните въпроси, които са ти били задавани до сега на подобни събития? Човече, дори не си спомням. Не бих казал, че въпросите са изненадващи. Имам предвид някои въпроси, например, нямам пари, как да купя имот? Това е най-често задавания въпрос. Да, всеки задава този въпрос. Всеки задава този въпрос. А после има и хора, които казват, имам толкова много имоти, но не знам какво да правя с тях. Това е другата страна на нещата. Много хубав проблем. Супер. Аз искам такъв. Обадете ни се. Ела тук. Аз ще ти кажа какво да правиш.
Супер! Тоест хората ще могат да ти задават въпроси за абсолютно всичко, няма да се обиждаш. Супер! Всеки, който слуша, запишете се въпросите още от сега и може да добавите дори още когато започне събитието и когато стане въпрос и време за въпроси и отговори. Смятам, че ще бъде много полезно и ще бъде много стойностно на всички ни. Така че всеки, който слуша този подкаст, не пропускайте да се запишете за това събитие. Марко, ти какво искаш да кажеш на тези хора? Много е важно да присъствате на това събитие, защото сме в момент от цикъла на имотите, в който няма да имате тази възможност. Отново за следващите 18 години, може би. Тази мащабна възможност трябва да бъде използвана и трябва да сте подготвени с необходимото знание как да изследвате и откривате най-добре представящите се имоти, които отговарят на вашите инвестиционни критерии. И вие, като индивидуален инвеститор, в зависимост от риска, защото рискът всъщност се контролира чрез емоционалното ви овладяване, колкото повече контролирате емоциите си, толкова повече може да контролирате риска. На това му се казва причина да искаш да посетиш събитието. Много си добър. Много си добър. Добре. Супер. И аз се включих в маркетинговия екип. Имаме нужда от тебе. Имаме нужда от тебе. Сигурен съм, че е така. Емоционални видеа и такива неща. Няма проблем. Ще вземем части от това видео, ще ги нарежем и ще ги използваме за маркетинг. Това е окей за теб. Да, перфектно. И още нещо последно, преди да те оставя на мира и да си правиш каквото си записал в календара. Исках да те питам, ако имаш само един съвет, който можеш да дадеш на някой, който иска да започне да инвестира в недвижими имоти днес, какъв ще бъде той? Учи се от хората, които са най-близо до твоите цели. Просто и много стойностно, както винаги. Супер, Марко, благодаря ти много за този подкаст. Дами и господа, надявам се този подкаст да ви е бил интересен. Ако това е така, моля, харесайте и се абонирайте за нашия канал. Това изключително много ни помага да вървим напред. Но по-важното от този епизод, не забравяйте да закупите своя билет, който може да бъде стандартен или VIP билет, зависи какво искате. Може да видите малко повече информация за това какви ползи ви дава VIP билета от линка долу в описанието на bulgarcapital.eu, откъдето може да вземете и своя билет за невероятното събитие, което очакваме на 16 май с Марко Робинсън, Христо Демянов и Христо Попов. Ще бъде нещо уникално, поне за мене. Така че се надявам да видя всеки един от вас, които гледат този подкаст там, което между другото за жалост няма да е възможно, защото всяко хубаво нещо си има ограничен период или ограничени бройки. В случая имаме ограничени бройки и то по-точно 500 броя билети, които може да се закупите, така че който иска да се включи към това невероятно събитие, няма за къде да чака. По-добре да се вземе билета сега, защото не е ясно до кога точно ще има налични такива. Така че не се бавете, приятели, вземете си своя билет, отново казвам, абонирайте се за нашия канал и ако този подкаст ви е харесал, не забравяйте да гледате и следващия. До скоро!